Кандидатът на Европейската народна партия за председател на Еврокомисията Манфред Вебер обяви, че е против изграждането на Северен поток 2. Той смята да го блокира, защото по думите му увеличава зависимостта от руския газ, съобщава сайтът InFranken. Външната политика на Европейския съюз трябва да се основава на ценности, а не на икономически интереси. Това каза баварският политик Вебер по време на дебатите преди изборите за Европейски парламент в края на мандата. Проектът Северен поток 2 предвижда изграждането на два газопровода с общ капацитет от 55 милиарда кубически метра газ годишно от Русия през Балтийско море до Германия. За какви ценности говори Вебер не е ясно. Може би за извратените концепции, които ни се налагат от Европейския съюз. Може би за стратегията за отнемане на деца от родителите им. Може би за гей парадите по улиците и гостоприемството към нахлуващите с етикета бежанци хиляди неидентифицирани субекти, носещи чужда култура и прикривайки в редиците си терористи. Въображаемите общи ценности, за които говори Вебер, се поставят над икономическите интереси или суверенитета на страните от хора като него. Явно, още преди да бъде избран за председател на Европейската комисия, той се поставя в услуга на САЩ, които настояват да бъдат прекратени всички проекти, свързани с Русия, за да може да върви търговията с американски втечнен газ. САЩ искат да се прекрати както Северен поток 2, така и плановете за втора тръба от Турски поток или какъвто и да било проект с участието на Русия. И така, заплахите на Вебер косвено се отнасят и до възможността България да се опита да остане на енергийната карта на Европа. Готвеният за председател на Европейската комисия от ЕНП все пак има шанс и да не стане такъв. Припомняме, че според последното проучване на Европейския парламент се наблюдава драстичен ръст на евроскептичните партии. Какво ще се случи обаче зависи от активността на европейските избиратели и техния вот.